снимай. Снимай аудиото как го дигат, май. Няма такъв тишак. Какъв е това обаче? Ево тук да видиш по-хубаво. Ево тук, ево тук, Това ще е първото клипче, което ще качи във V-Box. това просто се заслужава, гледай. Да го зумнем ли малко? Айде ще го зумнем. Да? Другите някои хора, 5-6 души май ги са. Гледай, това се заслужава, се снима, бе. Да, това верно ще е първото клипче, което ще качи във V-Box. Нема такъв тишак, май. Малко да ще се скюпа. Чай, че малко се отклоних от курса. Ще ви гледам мацки, бе. Грешно ли е? Не е грешно, ама не е с камерата. Гледай, да не ви... Колко хора го снимаме? Няма такъв смях. Аре бе, какво само застават хората пред мен? Аз ще заобиколяват. Аз заобикалям. Ево бе! Значи запрото. Гори! Стига. Гори? Значи, това е просто нещо уникално. Само гледай за какво става. Няма. Ево, това се заслужава с ние. В момента има, мога ви кажа, поне 7 души, които снимат, защото просто се заслужава. Най-накрая правосъдието в България наистина се прилича на правосъдие. Някой трябва да стисне ръката на хората, които направиха това благородно дело, но не смятам да съм аз. Това просто е велико, бе. Не е така ще. Това ще е първото ми клипче във V-Box, човек. И замина, да вижда, не? Ето с Митя.